и от долната страна. В този район сме пълни с чакали. Вият така, когато се готвят за лов. Не, че ме страх, ама спешно трябва да стартирам огън, за да ги държа на разстояние. Положението ми става още по-отчаяно. Ще спра, за да подготвя материали. Видяхте вече какви материали подготвих аз. Мокри и не палят. Стигнахме пак до историята, откъдето я видяхте за първи път. Огънят. Материали са подготвени. Тези материали са мокри. Как ще запаля огън при тези условия? Това е невъзможно. Ма чакай малко. Аз съм инструктор по оцеляване. Увеличи звука на видеото, защото тук ще ти покажа 3 прости метода как да запалиш огън навсякъде, по всяко време и при всякакви условия, което ще отключи за теб ново бос ниво в оцеляването и бушкрафта. Затегни колана, събуй плетените чорапи от баба и натисни бутона